приятели. За мен е чест да ви представя момчето от улицата, което само се издигна. Момчето от улицата, момчето, което без чужда помощ стигна чак до върха. Има бизнес, той е биг бос на G-класите. И персонала му е голям с скъпо елегантни визии. Аз съм човека, брат, няма такъв. Аз съм човека и нося сърцето на лъв. Смело момче съм, смело дама пред задна. Няма, брат, живота е пред теб. Аз съм човека, брат, няма такъв. Аз съм човека и нося сърцето на лъв. Смело момче съм, смело дама пред задна. Няма, брат, живота е пред теб. Мразят ли те? Значи справяш се добре. Обичат ли те? Пази се по-добре, братчето ми. Всеки има 5 минути или 5 секунди шанс, но аз си пиша сам историята от раз. Аз съм човека, брат, няма такъв. Аз съм човека и нося сърцето на лъв. Смело момче съм, смело дам напред задна. Няма, брат, живота е пред теб. Брат, няма такъв. Аз съм човека и нося сърцето на лъв. Смело момче съм, смело дам напред задна. Няма, брат, живота е пред теб. Няма такъв, запомни това, брат. От улицата тръгна, сам си направих път.